pourrais être. Peut-être que. Ou quoi? Ah, non, voilà. Quoi je prends? Ah, ne sais pas. Mais quoi est-ce que ça prend? Искате да направя видео, в което ям само храна с първата буква от името ми? Окей. Сега ли? Добре, хайде ставам. Не мога да занимавам с това сега. Добре, какво имаме? Имаме кисело мляко, домати, боровинки, яйца, кисели краставици, пиле, кайма. Имаме пъпеш, всъщност реално погледнато. Нямаме пъпеш, той е изяден, но съм го сложил там, за да не мирише, защото ще се разваля кой е вънка. Имаме кутия с морени, което всъщност не са морени, а са кайси. Да, имаме банан и гозде. А, и сок от домати. А, имаме сирене. Добре. Хайде да ядем нашата прекрасна, невероятна, брилянтна закуска, която е сирене. Не съм очаквал, че ще правя такова видео. Буквално не се сещам какво друго може да ям, освен сирене. На здраве! Тук имах домати. Перфектната закуска. Сирени и домати. Стигнали сме 65 000. Чай се чувствам, не съм събудил. Благодаря ви. Скоро би трябвало да стигнем 70. Ако желаете, може да се абонирате. Много е радост това. Какво друго може да ядем освен сирене? Салата. Въпросът е, че не ми е толкова солено в момента, че не мога да преглощам. И отделно, това не е хубава закуска, особено като трябва да ходим да тренираме. Така че, слагам си плотника, който между другото е от новата ми колекция. Отзад имаме логото, пред имаме Unleash the Dragon. Тези от вас, които искат, може да се възползват днес, като е качено това видео в петък и събота. Всичко ще бъде намалено на 20%, така че за тези от вас, които желаят да се вземат, има долу линк в описанието. Добре, свършваме тренировка. И сега се чудите къде съм. Не се чудите къде съм. Чудите са. Какво ще ям, защото след тренировка е най-хубаво това. Здравейте, няма да ви снимам, само себе ви снимам. Може ли да се отделят? Ще може ли един с пъпеш и какво друго? Ягода. Окей, много ти благодаря. Чао! Чао! Окей. Взехме го. Мирише много хубаво. И защо дойдох тук? Чак бих толкова километри път. Стотици километри. Не, защото гледката е уникална. Много здравословно. Голям кеф. След тренировка с отлета, никой не го очакваш. Някой може да ми каже какво е това? Мисъл, знам, че за сърфа трябва да вълни. Аз не съм виждал толкова спокойно морето от 1969 година. Смятам се довърша с отличието.
да се нагледам на хубавия Бургас. И... Трябва да ходим да пазаруваме. И не знам какво ще пазаруваме, защото... Нещата с буквата С не са много. Едно от нещата, които намерих с С е... Спрайт. Не за пиене, няма да умра от жажда, ще си взема Спрайт. Но преди да купим Спрайта, взехме... Много обичам следи. След дълги... Дълги часове мислене, кои да вземем, избрахме тези спагети. Това всичко тук е спагети. Аз искам най-обикновени спагети, не искам някакви мега сложните. Добре, това някой може да ми обясни как се яде това нещо? Това се е носа от тия поръчките за ядене. И на кой са му нужни тия папионки? Спагети 5. Лингуини, спагети 3. Какво означава спагети 3 и спагети 5? А, дължина? Не, те са еднакви. И... А да, взехме ми салам. Ами за сега, поемаме... Нищо. И също така, не исках да го пара. Не го взех. О, слушат! Няма да вземем цяла кутия. Най-ново да вземем... Да. Мисля, че ще не е достатъчно. Само сникерса. И буквално това съм купил. Но, след като се пролека, защото в момента е буквално 32 градуса. И да, това е тънко. Но е вечер да се слага, примерно. Пред малко беше 23 градуса, не знам как иде неща на 32 градуса, но да, както иде. Още веднъж, ако желаете, ще има долу линк в описанието да се вземете тези. Знам, че много от вас искаха да си ги вземат още преди 2 години, като започнах в YouTube. Но чак сега намерихме платовете, които не са от България, но шиенето, штамповането и дизайнито от мен всичко е направено в България, така че ще има долу линк в описанието. Отзад лого и имаме етикети. Тема за пролика. Или? Не. Знаете какво ще направим? Ще направим ето това. Готово. Какво иска да кажа е, че ще експериментираме днес. Не съм ял такива следи от много време. Одобрена е тази слива. Окей. Okay. Пробвам. Какво може да направим с Спрайт? Да го пием. Това, пак казвам, не знам кой ви е казал, че ми е любимото. Това са пълни истини. Това... Ще направим сандвич. Кашкавал, домат. Първото, което трябва да направим, е да се обелим домата. Какво? Да не го белим. Не очаквах да е толкова трудно буквално да намеря храна с буквата С. Кашкавал, отгоре домат, защо не рязах толкова много домати. И получаваме този страхотен сандвич. Малко е голям домата, между другото аз обожавам спрайт. Даже го харесвам повече от фанта. Да, ето. Ето, казах го! Казах го! И хора, на здраве! Точно както мама ги правиш. Елементарна рецепта с много вкусен вкус. Мамо, ако гледаш, винаги съм ти харесвал сандвичите, които ми правиш. Моля те, не ме би. Ми хора, аз ще гледам сандвича. И трябва да започвам да обработвам видеото. Затова ще ви видя сега. Защото минаха около 4 или 5 часа и съм доста гладен. Затова ще правим спагети болонезе. Hey Siri, how to make spaghetti bolognese? Okay, I found this on the web for how to make spaghetti bolognese. Check it out. Окей, за първи път работи. Да, и изчезвам. Що те похвалих? Кухнята на Звездев.
моя колега. Какво му трябва на човек за една вкусна вечеря? Чакай! Това не е Звездев. Достатъчно време и търпение, докато станат. Струва си. Добър ден! Ей, моя човек! Хората на Звездев са много... Крайни мокове, тайни мук. И тук не сме толкова здравословни. То пък на италиански ли се пише? Dentro la pasta berila se la nostra storia... Да. 100% grano italiano! Варене 9 минути. Те, първо, аз като професионален, но това знам, че трябва да започна да варя. Какво трябва да направим? Трябва да ги сложим за 9 минути. Няма да ги начупваме, защото това е непрофесионално. След като вече бъркаме за почти 9 минути и спагетите им са хлъзгави и жълти и оранжеви, мисля, че е време да ги изключим. След това слагам на вас. Добавяме кюфтетата, слагаме доматиния сок и добре дошли на вечеря. Само тези неща имахме като опция да добавим. Доста постничко е, в кавички, но обещавам следващия път, като ни правим такова предизвикателство, ще ви направя най-хубавите спагети болонеза. Надявам се да ви е харесало видеото. Спагети са много хубави. Какво? Изцапал съм се. Да, нормално за мен. Искате да спаете? Да. Тези от вас, които харесват дизайните, които желаят да си ги вземат, ще има долу линк в описанието, utdclothing.com, пробних сайта, защото беше много дълъг и мисля, че съкращението UTD е доста по-добра. Така че utdclothing.com без доматения сок. Всичко е намалено, както казах, на 20%. Минаха 2 години, както правя YouTube. И исках да ги намаля, за да може всеки един от вас, който желая, си ги вземе. Също така, съм изключително благодарен, ако натиснете долу бутончето абонирай се. Нали, ако желаете, абонирайте се, ако желаете, харесайте видеото. И ще имате възможност да спечелите от новата серия All Sports, Душ Гел или Дезодорант, както и ново въже за скачане или ластици за тренировка. Единственото, което трябва да направите е да лайкнете снимката в Instagram и да напишете в коментарите под самия пост какво ви мотивира да тренирате. И се надявам да ви е харесало видеото. Още веднъж благодаря ви за това, че закусвахте, обядахте и вечерахте с мен. Ще се видим следващия петък. Peace!